И какво става, хора? Аз съм Релаксчо и днес ще изтегля томбата в PvP България. И да, ще изтегля след този сайт lizaonair.com giveaway. И да, първо искам да бъдете 32 абоната и почти 200 гледания, което е супер. И сега ще изтеглим томбата в PvP България и да я дадем естествено на някой, който толкова спечели на мен. Сега ще видим. Първо, само да спра клипа. Колко хора са записали? Само да видим, 27 човека, като са достатъчно. И сега да поставим линка и да видим кой печели. Сега, интернетът ми е бавен, тъй че ще зарежда бавничко. И сега ще видим. И печелившия е Даниел Тодоров Incube. Сега ще му пишем. Моля ви се, моля. Добре. Ще цъкнем от тук. Даниел Тодоров. Добре, абонирал се е за мене. Сега. Изпращане на съобщение. Сега. Айде бе. Честито. Ти спечели томбата в PvP България. Пиши ми тук YouTube на лично да си получиш наградата. Честито. Така. Спращане. Спращахме съобщението и да, хора, ме благодаря, че гледахте този клип. Записът за томбата за Интерго, тя ще бъде изтеглена. Значи аз се пуснах вчера 10 на 17 ще бъде изтеглена, то ще е на седмица. И да, надявам се всичко това, което правя за вас да ви хареса. И до следващия клип.